Така. Така. Моля ви всички да седнат на местата си. Лубри и Филп, заповядайте, седнете. Петро Канада. Говорите така. Заповядайте from BDL Бола. Така, заповядайте, господин Стефанов, сядайте. Диди, моля те тук на вратичката да стоиш. Мистер Яно, please. Така. О, да. Провериш. Добре. Така. Лили, тук ли си човек? Човек на вратата. Така. Седнахме ли, настанихме ли се? Така. Тук виждам представата на бизнеса, на фирмите, на медиите, на най-големите търговци на масла. И ще започнем нашия семинар последния начин. Както оговорката, първо обаче ще дадем думата на един човек, на който чието присъствие е всеизвестно в България. Това е човекът, който донесе милионите в община Бургас, който си смени изцяло програмата, за да дойде да ни поговори тук при нас и за което аз лично и от ваше име искам да му благодаря. Това е човекът, който проби с големите пари на общините. Да, обаче, тук понеже има и много частни фирми, ние му казваме, че ще го помолиме да пробие и в частните фирми, да обърнем малко внимание на частния бизнес, защото вече в общините доказа своето влияние. Той ще направи презентация на обществения транспорт, но ще го помолим да наблегне и на частния транспорт. Как се финансира, какви са графите конкурентоспособност, кои глави са отворени и така нататък. Непосредствено след неговото ще има представяне на фирмите, защото чакаме още двама участника, забавиха се, но те са тук в хотела, чакаме една презентация, ще направим представяне на фирмите и си започва по реда. Не се притеснявайте да задавате въпроси, имаме чудесна преводачка и нарочно стартираме с една тема, която колкото и да е тривиална в днешно време, толкова и темата, на която транспорта почти не обръща внимание. Във вторник, днес е петък, само преди 3 дни министър на транспорта, новия министър бяхме на лична среща. Това за пръв път се прави, откакто ние имаме транспорт. Това е повече от 15 години. Аз му благодарих за тази среща, аз също бях на тази среща и след малко в презентацията ще обърна внимание точно къде са плюсовете, къде са минусите и къде се разминават нещата. Но нека да ги поставим на истинската основа. Мистер Бругеман, is your turn now. Yes. Thank you. Good morning. First, I would like to thank Lily for the invitation. Thank you for coming. Very nice magazine you have. Да благодаря на Лили за поканата за това чудесно списание, което ви имате. And my presentation